Само си зависа лампата, че ще ми стъкне. Там. А, чакай там фоне, дали има? Аз донесох тук е около 200. Трябва стигна. А то, ние нямаме за работилница, камо ни за сарчета, бата. Абе, Стояна има две пружини, в това какви пружини, бе? Две има? А, две има. Аз мисля, че ти си ги направя, Сара, бе. Не си ги направя. Кво? Кво са да направя, приятел, нямаме работилница? Ти си направил това, Сара, разбрах. Нямаме работилница. Нямаме стружки, нямаме... Отпреди малко го обсъждаме това нещо. Айде, Сара, бе. Ти си помислил, че съм направил два. Аз помня, че са положени, бе, не знаеш това. Ей, верно, ма те са кой лево? Давайте да влезем долу в метрото и ще влезем всичко необходимо. Да, бе. Ама нищо не пише, бе, човек. Я само да видя дали ще ги даде. Че нищо не пише. Пуснете големи патрони, бе. Пуснете големи патрони. А, мога, бе. Не искате да ти дам. Първи? Да, мога. Ми пусни една пружина. Тя какво беше? Колко метал искаш? Приближи се до работилницата. Не до работилницата, не ми казва нищо. Ма я не е първи лел. Да бе, не казва request date нещо. Не бе. Тръгнахме ли той демо, защото по шанс на демо. Кораба, ама ние някакваме на него, така че имаме за ресурси за... Хайде от тука, по черния път, по асфалтовия път, до от поста. Купуваме си. Се биеме яко само. Еми, то нали това е играта, бата? Стреляме нещо с такова стане. Мога да се бе да се биеме, стига. Си купиме метал. Ще си намериме пружини. И така. Качи го. То не ще... Всички ме оправят стълби. Как мога да не съм пропиши? Какво пише сигурно, нали? Да, но то беше при iPad today е влага. Аз ни реднаха 5 пъти, брат. По мрънки. Добре, значи на ние пише, че целият лут бил горе, а те там не бяха разбили някаква стаичка, брат. Горе бяха разбивали две стаи нагоре, бях се отказали. Тя бяха поудели. Още малко викам, нагоре бяха си целият бум. Той вика, бате, никакъв бум не взех му от вас. Вика, и той целият бум беше горе. Викам, двете бум. Така ще кажеш, вика. Вика, бе, казвам ти сериозно, бе. А той горе имаше, бех качил. Малко бори, уструшки, нали, ако ни рейдат да мога да килчета включи. Малко, малко барут. Да, малко барут, е такива колкото да не сме... Под машина на неки кукулици. Но нямахме, имахме 3-4. Тия никой не може да си представи, че нямаме. Да бе, така голяма база и ние нищо нямаме. Да. Казах, колко е, ти сте, бе, бе, бе. Ако не са, бе, нищо няма, бе.
Не, ние не събираме бум. Да, ние. Не крафтваме, то падне нещо. Не, бе, нито ходиме по... Нищо не правихме, е така съдехме верно. Нито по платформи, нищо. Ходихме за дизел, че само гледахме да таковаме. Това ни беше. А ние може и дизел, че вече да сме нафърмили някой друг дизел, да си пуснем това тук, е, бе. С херито мога бръннем набързо компонентите. А, компонентите, моментите и това. Примерно отиваме доме, лата, те са близко там едно долу. Доме, лата. Какво още мога да минеме? Тук е power planta под нас. Там има по някой път. Тогава само ще кача херито или да не го качвам, не знам. Или това да отида за... Не, не, то е хутрината сайна. Аз не знам дали да не си направим гараж. И да ги почнем да ги газим по улиците. Да играем нещо да се весе удар. Еми е сега тръгваме към... То даже стана ден. Да, тръгваме към това. Това че аз съм се запасил с... Това бутган не ми трябва. Да, вземи някой, вземе нещо чупи на мели. Аз имам ножа на Рамбо. Ма това не е много, да не има пак ще беше. Той се троши след 10 двора. Ева, ви не беше коли друго, меч. Те ще дам един бутган, ако искаш. Става. Headshot. Да, чакай, тук да ги обърна и тия. Къде си, бе, розов револвер? Не, не, той е стоян, ма тук. А, той е моя. Лилав е, не е розов. Извинявам се. Лилав револвер. Окей, отиде така, динка, усили, тия човек, тая тана в земя, бе, човек. Тя да му умия, бе. Аз ти е си дал, нито една ли не даде зелена карта, бе? Не е шо. Не е шо. Генератор на стойката за... Кола... Слагаше му един... Беше вързал на една база туретка за такова. Майка, мога по-стай търнава.
Някой има ли пожира? Не. Ева ли ми? Имам. Една пружина и две такива сърбодите. Сърбодите имаме, но пружини няма. И една. Да. И на мене. И няма, те. Това ти казвам, че не. В метод това е хубаво, че откъде ти топ горе един на газ станцията, слезна. Скри се зад камиончето. Ах. Бяга. Къде, къде? Вижда ли бяга? Мой да е вътре, мой да бяга. Да, да. Може да има дал обаде, ако внимавайте. Има едно тяло там добра станция, че бях да лутна. Много пълно беше. Не виждам какви вътре те. Да. Трябва да рециклираме. Е, не от поста, бе. Или искаш тук. Добре, добре, ми какво да кажете? Периметъра дали е чист тук? Не знам, аз ще копам малко такова. Дайте една от поста да рециклираме, защото ние всички сме пълни. Тук ще има рециклираме един час. Ай, добре, праси. Е, от поста да ние не сме на там, ай, гой къде. Ти не сяха ли провери вътре? Много не съм слизал. Това си имаме там. Много не ми се слизаш. В смисъл, търсих, пред мен е побегнал от 200. Е, много камъни от човек. Оу, хелико ли е това? А, не, това е това. Хедшот. Трябва да умрява. А за какво? Интересно ми е, не се заеждам. Оп, барикадите. Ага. Ема те, защото ще трябва да си оградиме хора. Ама по-натам! Сега ги експлирате, не е проблем. Ама по-трудно ще ги намираме. А, трудно ще ги намираме. Те се намират много по принцип, но... А те не знам, че трябва да... Абе, знаеш, че когато ти трябва нещо, нема, бе. Всичко друго, нали, това. Понекога. Падна 30 пружини, кога най-не ти трет. Аз имам вече 3. Една имам също. Аз имам една. Добре, сме 5 пружини, давате сега, може да плачем. Да, да. Мога да дам на някой такава чупачка като моята. Знак, падна ми се. Рука, тя е хубава за... За знаците. Е много удобно. Ти бузоган ли имаш? Ти какво имаш? Бузоган? Да, бузогана на знаците е най-добър. Не, смисъл, аз знаците не чупам. Абе, знаците дават много лата. Те дават quality metal. Mm.
една градинка, ма не знам дали да стрянем тук от блоки. Да, да, по-добре не. По-добре не, дейте. Скипнете, ако искате от ляво на съдък. Отворено там. Хайде! Ето кога ножа на Рамбо изхвърлям. Е, не бе брат. Това е гръхта. Ето тука, его е тука. Его е. Къде? Брука, не ти ли трябва? Къде? Еми е там ти показах къде е, пред мене беше. Ами взимам го. И аз имам. Ето точно ни изхвърлих. Е, аз ти ги фърлява, човек. А, момчета. Имам. Ето го горе на камиончето. Няма не, да няма къде такова, взех, причетох да взема брадвата, хубавата брадва пред него. Дай да, си черното на мен, аз ще рефинирам, ще ви дам да рецептирам. Ето. Е, ти дърва имам 150. Бунка, вземи ли те неща, ги рецептирам. О, кой ми взе дървата, бе? Не, те потънаха, е. Дръж. Да, ето ги. Вземи те неща, ги виж, какво да си... Ала, че тук потънат нещата нещо. Взели пължини, те са най-важни. Да, майк, да. Ей, това вземето. А, посоки, вземи. Вземи, това рецептирай, това. Това е. Аз ще ходя да рефинирам малко. Вие докато рецептирате, правим всички нещо полезни. Банда голубци. Какви голубци бате? Те са като нас всичките. Еми, да бе, като нас са, и ние сме голубци. То се чуди човек дали да рециклира конците. Ами ние ме бая с такова, но те конци, какво ще правим? Е, дрехи не стига. Ти може да ги изкараме и около нас, в принципа, ама клот не може да изкараме, така че ги перкай. Прав. Аз имах 30 конеца. Те са 4 конеца, да. Аз 30 конеца. Аз давам по стойката 19 и пътвали. Крушки има ли някой да ги оставам ли? Абе няма, аз давах една на стоянка. За какво са тия крушки, бе, човек? Абе няма се пиеме за сега, как? Няма ми скраб. Сар бодите. Зъбни колена. Сар бодите ги остави. Сар бодите, зъбни коленета, пази, пължини. И тръби може би, аз не знам, аз имам две тръби. Само. Той аз не е много работи. Значи като трябва за блейдовете. Има 5 блейда, ако вие ще пазите, аз да ги рециклирам. Не бе, пази ми всичките. А, всичките, добре. Те ще дадат по едно такова, бе, човек. Еми, добре, не имам нищо, аз имам... Какво имам? Те да дават нещо. Той 60 скрап имам. Аз имам 200 стружки и 6 колики. Отивам, да, отивам. Честе, кир, килата, че си чупи. Да. Айде, кангото от мене! И 9 скраб за Блек Джека.
Какво то? Джохен ли беше оня рейдърджията? А? Джохен... Джох... нещо... Джох... то точно то, той ми се бута там пред застава пред мен да го вие кой е. То също беше купек. Къмпиш, бе. Живе. Аре, от мене метала за тарчетата. Аре, къпе си. Ето, вземи още. С брънката беше Jackhammer. Скрап останалите? Аз имам 170. 9, ама я изиграх. Аз ти гад такъв. Е, аз стига. Зависим съм. Аз ти имам. Не беше добре, искаш ли? Дай. Я да го гледах тоя денката, където го беше пратил лата. Ти си тия психопати, ми каже. Тоя денката, какво е станало? Ти гледа ли го тоя машинка джията? Не. Не, той е в тоя, там на Апекса, в чата го беше пратил. Но тоя, аз тук, колкото разбирам, тоя денката си е машинка джия. А Брунка? Кой то? Денката и той си пошляпва машинка. Шляпва чат път, да. Те, знаеш колко народ шляпа, ама не са, не се таковат, бе. Те не се, те се заблуждават, че не са, че... Това е за... Аз си казвам, те... Да. Те не се... Не обичат да се знае. Все едно голем край, големо нещо. Никми не шляпал. Я се шляпам. Не, не, те се разкриват, те се разкриват пред мене, като виждат, нали, като си казвам, аз те чак тогава казвам. Ага, той това трябва. Никога никой има, той в живота ми е така. Никой не се разкрива да каже какво е правил и какво е струвал, преди аз да си разкажа история някоя. Говоря такива, дете ти близки, дето, сеш се, я рода, я... Ще, не, те... Аз 120 кия ти дадох. Ама не, става въпрос, вие нямахте ли повече? Ей, вие някой по... Не мога изгориме, нямам дърва. А, дървата са си, чакай, аз имам вразва, чакай, ако ще ти донеса. Ела до сейф зоната долу. На колене. Ела до сейф долу до постълбите и ще дойдеш с мен. На колене. Ще видиш на колене. Да ти извадим тавал барелката да ти свириш едно коло. Купя ти. Тръгвам от плажа, нали си намерих един бутуган? Да. И само тичам, тичам и виждам един убил. А някой беше лутвал пред мене. И виждам един убил такова.
Представи ли, какво беше убил и го даре. И леко, леко с мозгана зад него. Той смеш го даре, бабно. Верно ли, ле. Това с мозгана му голова за човек и да прави колене. Няма такъв смех. Поред да говори, това пред мен е къде ти чал, да видиш ли? Това не е от късмех. Получи си всичко, разбираш ли, да ми даде всичко. Дрешки! Не, ти си живял много готини моменти пръста, няма какво коментирано. Само как го издъдах леко-леко с него. Пуф! Е, това е върху. Прав чудърата, той как ми беше клекнал. Той ма, моле се, не се завъртиш. Не, аз някога му притичал, но всеки умер притичал към него. Ого, мечка гони нещо, бейте. Пети една са отдесна има човече, да знаете. Там на червения куфар. Това вълк мисля да го препарирам. Безшумно. Те са два пиха. Те препарират. Единия ще ме надуши. Три са. Вече ти те може да. Единия припадна. Ние сега минахме от тук, брат. Еми, те не са ги взимали много време. Сега са разпалнали и изчезнаха. Ама не са ги взимали много време. Мога да вземем 4 бутки, 5 камъни, ама. Сканито може да го бъде. Дайте, дайте си, хвана. Тръгнали сме си. Тук не знам дали минава през супермаркета или така. Леко напоятно. Да не се биеме, там ще има хора. Къде напряко е човек, вие от къде? Мане, за да чу. Ще поставя при мен. Внимайте. За малко. Ужас. Ти ги горе това. Мата, аз добре, че ме направя само къде. А не всички. Ще кръвам целия. Рука, да го удари и тот тук, защото аз няма къде да го събера. Взимай само главите и бей. Не, всичко ще си има. Пак сайта на бегите са да ме избегате. Къде е другия? Тук е това бързе. Идва към нас, двама идват към нас. А не, върнах се към газ станцията. За единия с арбалет. Видеха ме. Не знаем. Хели. Его е там, нудничия, другия. Да. Е, отдолу иде още един. Зад колата ми! Зад колата е! Топнат е, не убит. Хедшот! На това там съм му набил хедшот. Стига бе, това на едно кръв бе, брат. Това се е мъкъл. Къде си имате те гонат? Охо. Тук има яко на рот. Не те оцели. Има двама, един вътре. Оцелил съм за един крипто вътре. Тук
Що? Нокнат ли? Убит? А, не, то ми лагва нещо лате горе. Два пъти го оцелих ли? Кво стана, не знам. Пие вода. Няма, мене ме разцепихте, вълци. Взема му арбалета. Взема само. Не, бе, на земята е. А, има още. Е, аха. Не, пълен лап. Него е горе, сега ще го убия. А, много лагва, бе. Да, да, на техни лагва, май. Минал отгоре при другата част, не е там, където сме те. Не, де, оцели го веднъж, ама не умря. Аха, това тука, е, тука на това е, бе. Сър, сър. Да, да. Ме рециклираш от това, бе. А мене ме убиха пър на рециклиращата. Не, мене няма, аз съм пълен и съм на 20 кръв. Бягам. Добре. О, аз не имам нещо ценно. Аз толкова го убих иначе. Ама няма това да ходи. Джак камера е в мене. Е, добре, защо от деги? Добре, с цепта. Ема на 20 кръв съм, да има за това. Да, да, да. Давай, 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 давай. И то ми не само с това. Знаете, никакъв шанс да се печелиме тази битка, момче. Те ни гонят яко даже. Вече не ме оцелиха, не беше. Е, колко му убираш. Тей, колкото патрони е, то как ме сгъщи, лате! Мина покри мене и как ме виде, бе, педала, мръсен. Аз бин. Трябва ще бягаш към мене или викаш, нямаше как. Нямаше как, бях много разлазен за тебе, щяха да ме убият. И се скрих тук, бате, един минал отлево, не ме виде. То, бате, как... То ме подмина и се обърнава и ме видел. Е, всички вържини, всички вържини и метала беше в мене, бате. Да не минаваме през газ станцията. Ама кой мина през газ станцията? Ти отида да те видя там. Аз си казах да заобиколим още преди да стигнем до там. Вие не искате. Също да ходим по пътя искате. Защото сме пълни, какво да правим. Не нищо, пак докарах някакви неща, без ти говори от това. Може да е по-зле. Може нищо да кажа. Не, като се очакваше да попаднем на някакви хора. Първият път ни се разбина. Не сме коди или просто ни стреляха от там, тия дед ги убихме да ги лутнем и те ведете още хора, и още хора, и още хора. Това го убих последно, но нямаш как да го убих. Тел нека ги бе как ти чуди горе. Те има 4 на лага да се свобежи и това от газ да ме нека. Аз даже как ме убиха, че е тихо. Добро, добро. Те са няколко групи се стрелят тука. Е, казвам ти, еги, те продължават да стрелят. Е, толкова го прави отгоре, даун, даун, го чум какво стреля, бата. Браво, че поне близнака избега. Да, аз знам как избегах на 20 км. Бягам, че те стрелят тази към сайди път, но целата голяма място. А мене два вълка ме гонят през цялото време битката, вати ще потият, ама това беше вати кръжката работа. Аз не може да се бият, бягам, мене ме стреля. Аз продължавам да бягам. По скалите, нагоре, надолу, това е като идиот. Добре. Времето е да побрат. Какво докарахме? Гориво? Гориво, бата. Еми, другото беше седна от бата. Еми, джак камера при мен е тънното. А през дня си всички стружки. Е... Трикай ми метал! Е... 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 Е...
това в метрото, там е по-сейф. Тук виж какво става, кинава местата се трябва. Аз станцията винаги е било оборотно място. Местата, учете с оръжения, джашвици и първо степен. Ема тук имаме... Джайант от човечета изпадат, не има толкова работи. На много шум ще стигаме. Ще си направим сърчета първо. Абе да, по-ръвно, че аз ще ви е някой да ме е напозил. Въпреки че аз отивам към Стоян. Аз нямам какво да губя. Де тук са, ти продължава да тичаме към там. Не, там да се разчитате по-хубаване. Отивам ти, аз съм гол, какво ме интересува, един душек вече разпълна. Тук има една пържина в един кашон. Ама го подминавам, я подминавам. Я да ви я взема. По пътя е. Да. За газ станците по черния път. Там може да се върнем, като си направим по едно. Лежи да се върнем. Не, не, сега. Те не може да вземат всичко. А, не. Те може да не... Ако те ги застрелят. Това не знаят, че е там мел. Това ще видим. Не, ми да, има много работа, брат. Не, добре, имаш работа. Трябва ни метал, ако не ти взеките, да. Колко нас има за екипата? Тие са го излизали това тука, бе. Бихме гашниците и дадеха и набориха шумарите. Танка, бе. Тие правят танка, май. Може тя на втори ляво иска базуката. И те ракета, шо не си пуснеш. Да, танка. Пускаш си базуки и ракета. Ти отиваха с хелина там даже.
Ми дай, той му връща, мая танка не си. Е, танка е? Я седи, майш. Нещо спряха стрелбите, май ги уби. Аз не знам дали да не отиваме контра да правиме там. Мой да не ти убил. Мога да се изпуснали патроните и да... Да си кратнали 7 магията и са миснали една сеща. Абе... Често става. Не ми се вера да тръгнат с точно макети. Е, колко скъпи са оборудата, ай са? Ние нямаме толкова. Нямаме 400. Еми... Ама не сме и такова, ако това ни беше целта, да правиме... Тека са... Тека на каква барака живеят. Не съм взел нищо. И хай колите имах към 40. Ще го пуснем набързо тук това. Това ще отняваме HPM, то пак ще изкараме някакво. Какво ни трябва всички? Нещо за комфорт, не имаме ли? Ето. Ага ви дам комфорт колкото искате. Аз си навременно. Как ме нервираш е така? Как? Аз не знам друга, защо си изяпаш тавана така, бе, бате? Ти си някакъв зоофил ли си, къв си, бате, гледаш на мешката в газа? Ама, защото преди само трябваше да гледаш. Не можеш да седиш прав и ми е на 80 прав. И сега почва глупост. Ти обърнала тази мечка да я гледаш, като са имало да ескипна на друга. Не, вие сами изкарахте, че чукам мечки. Че гледам, че лижем на мечката газа. Е, не знам, какво си помисли, как я беше зипнал, аз те да прости. Добре, че не съм дошъл вчера да разкажеш на Германа как... Как дезертира като руски войник, като копите, вата. Да, да. Много, много. Леко, спирай да пускай патрони малко. Опс. Абе, ти го гледаш.
И гледаш нещо нагоре. Я ми се мръднава мишката, аз... Значи аз се плащам комфорт. Аз даже нямам комфорт там. Никъв. Ето тук имам комфорт. Е, тук ми е така гледам, надолу ми е 100 комфорта, не знам брунка. Е, вече да. Те оправиха играта. Не го забрави играта, винаги си била така просто. Те оправиха играта, си е да. Бата ти е как? Ще притичаме ли до ескалейтера да влезем в метрото да има по-добре? 2 спирки там, да говорим. Може да, мога да направим едно кръче. Една, 2-3-4 спирки и едно от поста, ако не ги убият, ще излезем на 4 спирки. Това трябва да се случи след малко, не сега, защото нямаме нито патрони, още нито такова, трябва да се пече метал. Чакай да. До следващия сега ми трябва 450. И после още трябва да поне не знам колко за патрончета. Ти беше поснал малко. Ето. Трихи и метал, и работилница, и сарове, и всичко вата. Абе за това, Бе. Що ми е столват нещата? Топът нещо. А, свалиха танка тия. Е, давай, да, ти го свали толкова. Ей. А, бе. А, вас стрелите ли съм си оставил, бе?
Виждам зелеща станка. Аз мисля, че се е нервирал. Аз ви ги отворих. А вие не сте ли с сарчета? Пак повтори, извинявай. Вземи 4-5 килчета, където дърка. Аха, дай, две взех. Добре, взимам ги, взимам ги.
Извини? Добре, вие с тия конци нещо не моли да ушиете нещо? Екви... Няма метал. Бунка. А кока ли некъде? Има ли поне или всичките сме ги свърлили? Тия за каска ще стигнат ли я? Ще стигнат. Ето това е една нормална каска, че става шапка, аз ще ми отвеят чутурата некъде. Направил съм си, направил съм си. Ето имаше такава, бузкият хел, готов. Готово, готов. Тя е готи на 20, с бандана. 25 съм аз, 25 съм. Да, ти кам, ама съм с 2 айтама. Да, ама тази дава рефиация и кол. Коя кока ли сте ли? Добре, готов съм аз. Ето, аз не знам къде ми е оръжието. Е, там някъде го бе поставил в съндъците. Ага. Надяваме се да не ми пребият приестигне. То по-камно, като не приестигнеше, като си тръгваше. Както сега беше. А? Това не се прави на лут. Дойдоха и ние от... От предстанция дойдоха и от ланчсайта. И отгоре дойдехме и от ланчсайта. Да. Те два тима май бе. Да бе, два тима и те после продължиха да стрелят. Да бе, на много тия. На пат е от една страна и от една стрелят. Аз два пат... Много бе си. Но сега казвам, че стръгна вратов. Как се спирам на те от всякъде? Аз бех тръгнал там, но бях бил ония гори, не бях много лута. Те като почнаха да стрелят и към ООО. Никой няма да лута, някой сте взял тук. О, не, не е това. Пате клек, на кучо преди да отстрелят. Е, аз кри се за тук. Какво е така, който се прави? Къде са...
Имам нещо друго. Ама аз съм джек, че нямаш. Благодаря. Кетчот е един имаш епичка, да, ами... Стреля се, човек. Имаше ли нещо отзад изпуснато? А, не. Гадинка на едно съдачата се. Добре. Пак викам, че готовете за пистолет, които е пасно. А, да, добре,
Скакайте! Четири патрона. Я палим това. О, не, то четири патрона, за да умре. Хедшот, гърди, гърди, хедшот. Е, откъде си, бе? Хедшот, хедшот. Ей, трябва ли му хилче? Е, това хедшот издържа то отзад, бе. А, не, това не е истина, бе, брат. А, иди те. А, ти здраве няка, бе. Мога да е Project Invalid или какво ще е, но това хедшот е. Еми да, да. До сега всеки един падна от това. Нямам. Thank you.
Да. Нет, мене нито един. Спри, ще ни имаш шарът. Ето чот. Знаеш какво трябва да се направи? Е, да, да. Ето го трябва някакъв приятел. Да, да. Като се случи да си сам, тогава е кофт. Взех ли редакционно костюмото? Стрете ги в главите, бе! Кави на патрони, бе! Штрап, добре бе, всички умреха от две глави, само не имаме. Аз. Аз имам два пълнителя, 16 в мен и 17 резервни. Два зелени съндъка, един до друг. Съм скучил аз.
то. Да. Пеша ли ще продължаваме към отпост? Да. Майка, еба. Ти е как ти сега ще не го излучи. Он е с два хедшота отпред. А, ти стравеняц. А, трети, айде, припадай. Тепаняк. Там те си го провериш за патрони. Устрил комбайнер. Той някакъс без мен. Так се ми стръска тук. Като и предишния, так се стръска. Се чуи човек дали ги трепа всичките или само тия до изхода. Даже защо ги трепаме, те ще избегат като ги хитнаме. И аз го хитнах главата. Как се репортировате? Най-се патрона. Аз вече няма да ги да стрелям, бе. Е там от десно през вратата и аз си влизам, вие се стрелите, ако искате.
Не е ли към от поста нагоре? Това се чува, чето. Да, да, чува, чето. Отгоре някъде. И това е зад нас, момчета, това е зад нас, стреля. Още. Фърлиха ли? А? Патрони някъде, фърлиха ли? И патрони, аз веднъж видях за пистолет, човек. Чета, зад нас идваха хора. Е, ние се качваме нагоре, като правим. Да ги пиеме ли? Не, казвам ви. А, да, да. Ние се тръгваме. Ама да съм чела, давайте. Ако не ни се бъдат с граната, ще екстра. Пикнали сме го. Те се чуваме. Ева, ева, тука, стока, ева. Рециклираш тата. Че да, аз предмислите отивам да хапне и така. След мисията хапваш и легаш ли стой? Да. Добре.
Аз не знам, момчета, дали... Да не, дали да не се самоубиеш и да ходиш да... Взема хели. Да хели, той и тука... Съберем се. Да. Двама ще стане. А? Двама ще стане. Ей, ще вземеш Стоян, наша му хърва всичко. Абе, абе, после ще се върнеш ли за мене? Еми, имам сарче и не съм гол, нали се биеме за сак, ако съм гол. Да, ако съм гол, да. Е, няма да мога да ги събереме, мисля. Е, ще ги стакнем, има много за стакване. 14 колелета имам. Аз купам метал сега. Аз купих метал и аз. 14 колелета. Аз имам 16. Еми ето, добре, че казахме, някой да ги рециклира неговите. Абе, да, сега толкова не ги трябва. Да ги стакнем на 20 да станат. Ние... Камерата да я пази ли камерата? Ами да. Не. Ще ни трябва да пъйци. За туретка. Абе, да пази ли камерата? После знаеш колкото му ги намирах. Да, бе, да. Е, тама души ще съберете моите работи, няма как да не мога. Аз ще ви дам сарчето и сарчето. Другите неща ще ги раздам на бедните. Дръж ги за какво? Защото аз ще е ползи хелик, да не си лутвам тяло. Аха. Е, тук не е най-удачният вариант. Пазите ли такива, бе, кажи го? Знаци и такива работи. Не, рециклирал съм ги. Нали, аз... Ясно. Е, знаци ще намериме, бе. Сега знаци да му намериме, бахо майко. Скрити нещата ви от един. Я сега ще знам какво не стана. Как ще стане, не знам хора, вие побъркахте ли се? Трябва да се върнеш да вземеш брунката просто. Няма... Няма как да съберем всичко, аз си имам... Не знам колко сега сега отивам да купвам метал и ще имам... 5-6 места. И аз имам скраб 150. Имаш ли тук някъде такова? Имам душеци около от поста, си бех метал преди това. В принцип казвам, бе. Ако нямаме, хей, тунче. Абе, няма ли с нещо да се обличаме, да се пои към облате. Ето е някакво дрипиша. Шапка се сложи.
Мука, ти къде си? Питам се да скоча горе. Казиното, дай искрата. Не съм бе, не съм в казиното, бе. Горе съм, на това скачаме. Дайте ти искрата, къде си? Пред казиното съм. Ей, веднага. Дай скръпта, вика, веднага. Дай скръпта, веднага. Това нямаме никакви базове, бе. Екстра, екстра. Аз ще взема малко камъни и ги върнем за дърва. Ще ги метна на някой да ги върне. На мене ще ми ги метнеш, като оставиш стоян, ще ме вземеш после. Да, защото без дърва не става. Е, го е, качих се. Даме, то не е толкова. Значи първо тебе ще вземаш, ако се качил или не. Не, бе, ще ти дам камъни, ти дигни. Ето ти трупа. Аз стоян не може да се качи до тук. Ето, то не е контрол. Скачка. Не, не, то аз само с пейса, без скакането. Еми, пак ще му е тук. А, нямаме хеди. Някой не взема херито? Да, стълби имат по базата, да. Еми, връщам се, се набивам се. Е, ти направо ми баха майката. Стълби имаше, по-ше ми стоя съм ясно. Еми, ти как ще дадеш? Имаш ли ти шек тук? Момчета, не знам, ние трябва да не знам, момчета, по-добре. Не бе с метрото, без да спираме, какъв е проблема? Няма проблем. Ей, няма, не знам. За 3 минути, брат. А, без да спираме. Без да спираме, не се спира никъде и това. Виж, защото аз нямам и къде да слагам неща. Ма няма патрони, не не става. Да, газ и това е първа и газ. А, имате ли някакво ядене, бе, аз също? Ма нищо ще контролам. Идеме хил, бе. Не знам тук да не чукне някой друг камък да ми изчакате да върне. Не, сега ще взема една кирка. Няма никакви дърва, печките не гледат, но е така. Пълно имаме 6-7 хиляди материал. Е, там се ще отсечеме някакво дърво, мани, ще не се къде дърва. Не, да вие само има такива съндъчета при минат. Ако има кирка, ако няма... Знаеш, по някакво падат. Ай, дай Лейзър са някакъв. Или танк. Или не, пак танк. По-скоро беше, нали? Да, я не искам, че се случваш по-скоро. Имам, ако си взема пръщичка, да имам. Но, ще нещо от тапо. Че те ядат мравките вече. Да. Е, как толкова бързо ти качваш? С алта, като натиснеш алта и хаш, директно си обличаш дрехите от тялото. Знаеш ли това? Това е ново. Не. Това е ново. Някой като натиснеш и вместо да си ги прехвърляш дрехите първо на твоите инвентари, натискаш алта и директно ти ги качва на тебе. Задържаш го. Само... Аут без хаш. Не, задържаш аута и хаш. И ги качва директно по тебе. Бъдете го, защото преди беше доста тъпно. Трябва да ги таковаш, да ги местиш. Готови сме, май. Ако мога да заложа 2 скраба? Не. Мога. Трябва да вземи. 50 човека лате да следва.
Аз мога да слезе първи, че не имам нищо. Аз имам 4000 нещо с точки. Чакай. Аз си имам 8. Ами това ми е най-ценното. Оп, един тича след вас, да влиза вътре в това. Не, в това, а, да. Някакъв гор. Ела, ела. Слизам. Няма ядове до момента. Добре, добре, ние го викаме, чакаме на дело. Кой ще умори? Ти ли си тук? Милиони бъдат. Има ли горил? Налево, налево, ето към напрото. Качвай се, ватко, първа и не се спира. Чак, чак, чай, стоян, стоян. А, качи се. Давай, давай. Абе, къде си, бе? Нинджа. Бега, сега си крил тъй. Чай да се пазя така да, да поемаш патрони малко. Вътре си назад нас. А това е нашата. Това е нашата. Старата. Стар си престрелка на метрото. Метро в метро. То кръв съм аз. Газ, шамоева и метрото, ние стигнахме почти. Да, не може да го оправим. Не, имам. Имам дърва. Имам 100 дърва. Ай. Пири. Ай, 7 секунди, не, не, нещо му е спанало, е, стреляли се го, да, едното е. Не, не, ще изчакваме малко, че... Не, може, 15 секунди. Девет.
Дай до края. Вести ме. Да. То не взима нищо почти като... Къде се стреля? Сега ти отзад ли е, брат? Да, бе. Абе, то тича, бе. Абе, той има два бинокъл в него, бе, хора. Той да бъде да даде двата бинокъла. Мене ми е 43 отгоре. Треми само як е зимно. Пребегах аз. Ето аз откачвам да се крие. Не, после назад да се върнеш за камера. Аз съм най-отгоре на метрото, сектор клиер. Чакай, ето, ето. Молим, брат. Да, аз викам, че аз бия камерата. Ето, аз от ти викам да не забравя камерата. И, айде. Знам, че не искаш дори. Бълг, ти си най-най-горе. Най-най-горе. Ще намерим. Ще поникнат. Е, Брънка, да беше ни платила асансьора, бе. Как? Натискаш копчето, веднага излизаш. Ага. Ай, куш.
И ще оставам на това за винаги. Аз имам един патрон. Аз имам 24. Е, дай му. Ще подам 8. Имам 16 пълнителя. 10. И аз ще ставя запълнител един настрани. Аз имам 11 впълнителя и нито един настрани, момчета. Къде тръгнахте, бе? Оглеждам района само. Ама огледано е. Е, от някъде. Всичко не е. Добре, не, там отгоре. Видоха. А другите задоха от лансайта. Той един от лансайта мина покри мене. Имам. Вземи стъпи, да ти имаш място. Да. Е, какво са, поне какво ще ти взема? Е, сега ги взем. Нали не искате те от някакви навици за разбавя от хилито чак? Той е дошъл на кон и е взел хилито. Пелек. Оставил ни е кон поне. Е, оттам е дошъл някъде. Север. Дошъл от север. Момчета. А, е стойка. Е, в мене има. Отивам да хапвам и си лягам, момчета. И утре да се надявам по-раничко да приключа. Добре. Да. Хайде лека, ви. Хайде лека. Може да нямаме база. Да. Ей, сложите кола и стърнал. Да, ще взема постоянно. Едно поне да има. И мога да пребереш ресурса в тях, между другото. Повечкото. Виж? Мене е тикато е за здравина, не би трябвало да ни даме. Е. Айде, нека. Айде, стойка. Аз ще чакам да заздравиш базата и си легам и аз. Ти ще играеш? Еми, де, шо ще става няма, ще пустоя малко едно птиси. Ама ни трябва дърва, да ли излезаме малко дърва, ако искаш? Да, излизаме аз малко за дърва. Аз ще взема една кирка, вземи резачката, ако искаш, ти резачка и горила тук горе в ляло. Аз ще взема кирката. Ще ти дам сега малко патрони, съм крафнал. Ето поставам 35 патрони, добри компонентите. Ето, ето, тук има патрони 30, взимам ги. Да, аз те 30. Мерси, не ми трябва повече. Добре, и отиваме да... И отиваме в себе майката. И да копнем преди стане студен и тъмно. Готови сме. Да, горе има някакви палмички. Към джайанта има някакви палмички. Ей, та стълбата отвънка няма хнак, бе, близначе. Не сега като откопиш някакъв да виша, ама. Ще пуснеш чулче с някакъв. Ай, бата пак как камо ще е. Аз ти трябваше камък, но не е метал, защото метал не трябва. Ай, тук две бучки. Как го избавим?
Ситуация, бе, ситуация. Ама мисля да отида на там и да се връщаме на тука. Стаеш си? Е, тук сме ги направили, готови си. 5000 човек са на печките да го поставим на цялото. Колкото може да стане. Ей, почвам ги. Че само да вие тук тази базички. Почвай. Кой ни дек е? Ей. Тук колко тикви има. Да, има ли? Яко тикви. Хели? Да, ама не знам, не са тъпи. Е, това е нашата хелича. Идех къде живеете, тук е долу на плажа. Не е много голяма база. Колкото ни вземат хелича. Хубавото на резачката, че е Дави, 10 000 дърва, достатъчно са. Добре. Аз съм тук, ще те гледаме. Не, качи се горе. Аз ще излезна с малко и гол из миньонската каска. Колкото да направя списък по основите и после да стане нещо да гледа. Може ли да ги свариш тези? Е, сега ще остава. Имаме още една. Майво, следи. Това само. Друго? Аз мисля, че има други детайли. Аз не. Страшна кочина е. По тръботилницата ги оставам, дървата.
нещата, да гърдела по снимка. Без да пусна това. Искаш да пуснеш и 5 ключалки, ще дам точно 500 и такова. 6 таша. Да. Ето. 6 ключалки. Давай да си спестиме. Да не крафта само един, че ще зеди тук. Готово. Къде каза за дървата? Горе. Под тръботилници. А, под... Дай го помен печките да видим. Кое ти виж? Сега... Ето ти ключалките. Може ги някъде, за не ги бяха. А, добре. Може ги ето тук ковид. Къде? Горе, да. Е, сега ще почне да се бавам. Пускаме там, да се пишу. Аз за не имам ключалки. Не, газ и фенера, виж, има лампа, моля ти се. Какво съм я носил, виж, лампата как грее, бе, човек. Се вижда. Баш на рамките си служи, може да сложи. Нали? А толкова търсих къде да сложа. Изрод. Това е изрод. Викам сега, ако е на рамките, ще че е на рамките. Гляме, е, беше на рамките. Това е изрод. Нещо от тебе.
Да. Ще го сложа, ще го сложа, да не ме стрелят туретите. Абе да, не, като нещо стане, много ме стоиш, ще обидим, че ще накажеш нещо. Пускам аз прозорица, да. Готов ли си? А, не. А, да. Не бех видел. Thank you.
Оп, отгоре минава нека. Тича нека. Не го видях, само главата му видях. Един единствен само. Mm-hmm. Да знае, че го видях. Че го следи, ама от едното се скача директно в другото така. Аз скачам директно в базата менка. Засилих се и го прескочих това. Е, сега не става, обаче го първият път стана. Абе, да, то после ще се дигна нагоре, мисля, че сега ще дигна нагоре. Една половинка само отпред ти нещо. Абе, да, ще се дигна. Е, го е прескочил. То само тука, само една четвъртинка, нищо повече. Или па сломе две помпи капани да си скачат колко иска. Пърсиха ми камерите още за 200 минути. Това ще вземам. Ти имаш ли? Еми 200 ни да. Не, трябват ми 500, аз имам 124. Добре. Thank you.
Абсолютно. Легам аз близначе, от тука ще легна някъде. Ами айде, ти ще легеш и ти. Искаме тези стенички да са хай кварити, иначе ако сложа са такова, също не мога да... После няма да ги виждам. Да. И за това иначе не си щеше да ги апгрейдам. Няма хай кварити. Екстерсия. Не мога да кажа, че имам пак задачки. Ще се опитам вечерта, със сигурност го дам. Ако не седна отпреди. Под работилницата. Ага. Знаеш ли що там? Не. Първо за да съм на въздух. Не бе, шегувам се. Ако пред вратата е за да може някой да остави в мене нещо, което да бързо да се вземе, ще оставиш да стоиш нещо, това срещаш като склад. Не е заградена база. Е, какво ще ми вземат? Трите бинта? Нещо мога за набързо, бе, срещаш. За набързо пред базата сте ги изпотепали и си пълен догоре. Влизаш, разтоварваш и си пред вратата, срещаш. Не да се катериш, да... Тук, само заради това.